Здравейте, скъпи приятели! На мен ми се стеля Fortnite. И много приятел ще игра, нали? На какво е? Айде, пускай Fortnite, бе. Чакай, трябва да почна и аз да снимам. И между другото влеза в моя канал Shadow. Как бе? Не, Gaming Shadow. Gaming Shadow, аз се казвам Мистер Савич. Така само... Мистер Савич, ама не знам на какво български. Мистер Шавич. Между другото истинските имена ще ги разберете на 100к абонати. Адито. Ади, ти ми прати на мене. Къде трябва сега? Къде трябва? Тук. Фейсбук. Ти натискаш Фейсбук. Не, остани. Не, не натискай. Сега ще изляза това. Аз трябва да започна да снимам след малко. Между другото само да кажем... Изчакай малко да играем. Аз няма да съм зажален, защото разбрах, че има един проблем, като обработвах Как си видеото. Толкова ли? Изчакай малко. Къде? Гейминг Къде сега? Брат, това ако искаш да натискаш. Толкова ли не можеш да играеш, бе, брат? Стига, не. Аз забрих как си игра направо. Айде! Толкова ли си бот, бе, брат? Чекай малко. Аз няма да игра, защото... Или да снимам, защото разбрах, че един проблем. Като снимах и като страдаха някой, се чуваше така... И не може... Time for a little warm-up. See the enemies, take them down with your weapon. Тази игра няма да има ако... Сега... Мики... Rotate your screen Double kill. Triple kill. Истинските... Знаеш колко са силни. Quadra kill. Така съм Well, temporary coverage. Между другото, да ти кажа, ще има втори канал, First blood. но няма да Double kill. Кой сега да го кача? Try the long range weapon there. Тук ли? Не, трябва да е под 16 минути видео. Така че... Ето не